Уважаеми родители, уважаеми дами и господа, добре дошли в сватбената зала на община Стара Загора. В днешния празничен ден, водени от своята обич, Захаринка Пешева Илиева и Стефан Люцканов Марев, ви поканиха тук, за да споделят с най-близките си хора своето желание да сключат граждански брак и да свият едно ново семейно гнездо на доверие и любов. Скъпи младоженци, за да бъде законно сключен вашият граждански брак, в съответствие с изискванията на Семейния кодекс на Република България, е необходимо пред мен, като длъжностно лице по гражданско състояние, пред вашите умове да потвърдите това ваше желание. За това ще ви попитам. Вие, Захаринка Пешева Илиева, приемате ли за свой съпруг Стефан Люцканов Марев? А вие, Стефан Люцканов Марев, съгласен ли сте да сключите граждански брак с Захаринка Пешева Илиева? В изпълнение на взаимното ви желание и въз основа на предоставените ми документи, в чиято редовност се уверих лично, е съставен вашият акт за граждански брак. За да има той законна сила, е необходимо вие и вашите кумове да го подпишете. Моля, младоженците, заповядайте заедно. На община Стара Загора обявява гражданския брак между Захаринка Пешева Марева и Стефан Люцканов Марев за законно сключен. От днес нататък вие вече сте съпруг и съпруга. Поздравете се с първата брачна целувка. Скъпи младоженци, днес е един от най-важните дни във вашия живот, защото обединявате житейските си пътеки в един общ път и заедно ще преживеете много щастливи мигове. Но повярвайте ми, ще срещате и трудности. Преодолявайте ги с взаимно доверие и любов. Дръжте се ръка за ръка и гледайте в една посока. Само така ще постигнете всичко, за което сте мечтали. Мило семейство, от дълбока древност пръстенът е символ на съпружеска любов и вярност. Той е образ на прегръдката, която ви съединява. Линията на пръстена няма край, тъй както не трябва да има край и вашият стремеж един към друг. Разменете сватбените си хълки и нека този оброк осветява и укрепва общият ви път. Семейство Мареви. Отмина един миг, чийто смисъл е много дълбок, защото е в основата на най-светлото човешко чувство – любовта. От все сърце ви желая
рамо до рамо, в искренност и всеотдайност, да доживеете до дълбоки старини, да отгледате здрави и умни деца, да бъде дълъг и благодатен целият ви съвместен живот. А на вас, уважаеми домове, пожелавам още дълги години да бъдете верни приятели и свидетели на много щастливи събития в живота на новото семейство. По стара българска традиция на съпругата, като пазителка на семейното огнище, връчвам първия документ с пожелание да съхрани обичта, топлината в своя дом. Заповядайте и честито. Честито съпруга, честито помство, честито помство и на вас, честита радост на родителите и весел празник желая. Good.